Okay. Така, 5 минути вимски глупости. Първото, което ще ви покажа, е Browse Set. Това е много интересна, много полезна команда, особено за начинаещи. Така, Browse Set. Това ви отваря на малко прозорче, в което има всички настройки на Vim. Всички са текущите ви стойности. Може да цъкнете с Enter на думичката, за да видите Extended Help. Може да цъкнете с Enter на сета, за да смените текущата стойност. И си поиграйте по този начин. Значи, че това би трябвало да е доста полезно. Да, играв се. Следващото, което ще ви покажа е... Когато пишете немски, често срещате use case. Например, искате да напишете името на групата Motorhead, искате да напишете O, две точки, и тук ви можете да даде възможност да превърнете това в един умлаут. И това се чете Motorhead по някаква причина. Което не звучи твърде като металска група, но както и да е. Ако си да прави нещо по-сложно, ви ми дава възможност да смените keymap. Т.е. това изцяло сменя начина, по който се въвеждате текста в insert mode. Конкретно аз имам един keymap, с който мога въвеждам японски. Примерно, watashi wa andore. Примерно. Нямам никаква идея дали така се пише наистина, но няма значение. Важно е, че генерирам нещо. Окей? Не, почти съм убеден, че не съм. Spellcheck. Да речем, че имаме този текст. Andrew is an intolerant girl and also he's good at Vim and awesome. Сега, ако пустим set spell, тук имаме някакъв проблем. Това е на немски, така че се хайлайтва като грешка. Можем да сетнем spell lang на немски. Тогава всичко останало се изглежда като грешка. Обаче, за щастие, ви ми дава възможност да седнем на английски и на немски и всичко работи, освен тази думичка, която е сбъркана. Сега можем да натиснем Z равно и получаваме някакви варианти. Примерно можем да натиснем 1 и то ще ни го смени на 8. Ако все пак искаме тази думичка да я запазим и да кажем, че не, това е правилната думичка, можем да натиснем ZG, което добавя думичката 8 към някакъв допълнителен файл и запомня, че тя е правилна. Макар, че не е. Какво още? А да, освен това, ако сложим spell lang да бъде нещо друго, примерно omg, Vim казва, че не може да намери spell файла за omg и предлага да го даунлодне от етера или нещо. Но това работи. Сега просто, ако имате някакъв разумен език, това ще даунлодне правилния файл. Нямам интернет. Може да сложиш 4 езика. Не съм пробвал, най-вероятно да. Защото M не беше първо. Anyway, има какво? Окей, тогава ще покажа най-важното нещо. Добре, не значи. Отваряме Гуито. И това, което искаме да направим, нека се припомня, какво искаме да направим. Да. Browse, всъщност, командата, която ви показва преди това Browse, е много интересна, защото ви дава възможност да правите много добри неща, много вимски неща, като например да кажете Browse Edit, и това ще ви отвори графичен прозорец, с който можете да си цъкнете на файлчето и да си го отворите. Което е очевидно сапириер към нормалния, сравнение с нормалния интерфейс. Друго нещо, което малко хора знаят, е, че можете да кажете set GUI options плюс равно на M в GUI-то и получавате един хубав ред с графични нещица. А знаете ли, че можете експлицитно да си сетнете меню, например, меню Tools Reindent, така ли, на, да речем, GG равно G. И когато отворя този файл и разместя някакви неща, след това ще кажа Tools Reindent. Окей, това ми проработи, но направи нещо, така че почти проработи. И ако това не ви е достатъчно като графичен интерфейс, приготвя съм ви една специална команда в Help, I can't take this anymore, което ви отваря файла в Sublime Text. Yeah.